дошли на финалния кръг на четвъртото състезание по правопис на английски език Spelling Bee. Аз съм Валя Завялова и заедно с Димитър Цеков и Жана Загорова работим във фондация Корпус за образование и развитие Корплюс и сме организатори на състезанието. Основната цел на нашите проекти е да развиваме потенциала на младите хора, основно като се опитваме да променим, подобрим, разнообразим обучението в българското училище. И Spelling Bee е един от нашите любими проекти, защото виждаме много положителна промяна и деца мотивирани да учат английски не само в час, но и извън часовете. Много се радвам, че виждам в залата познати и нови лица. За 4-те години на състезанието ние имаме вече много верни фенове, които за 3 пъти или даже някои 4 пъти са участвали в състезанието. Или както една чаровница от Карлово, мисля, че каза, не мога да си представя живота без Spelling Bee. Тази година имаме и нови приятели. Сред тях са учениците, пчеличките от 2-ти и 3-ти клас, които за първа година имаха възможност да се включат в състезанието и които смело спелуваха всякакви думи, дори понякога и така трудни за разбиране на тяхната възраст. Момчетата и момичетата, които след малко ще се качат на сцената, са 30-те най-добри в спелуването на английски език тази година. Те преминаха през училищни състезания, където над 6400 ученици се включиха, класираха се на първите 3 места в регионалните състезания, за да бъдат днес тук и да покажат какво могат. Пожелавам им да са много спокойни, да не бързат, да покажат всичко, което са научили и най-вече да се забавляват. Искам, тук е момента да благодаря и на учителите, които са с нас в залата и които ги доведоха на състезанието, за това, че отделиха много от свободното си време да ги подготвят и сега са тук заедно с тях, за да ги подкрепят. Нашето състезание на 4 години, или ако си представим едно дете на тази възраст, е така вече самостоятелно, любознателно, вървящо уверено напред. Тези стъпки нямаше да са толкова сигурни, ако нямахме подкрепящата ръка на нашите партньори от Фондация Америка за България. И подкрепата на Американското посолство в София. Министерство на образованието и науката също така ни помагат и искам да благодаря на многото доброволци, приятели, съмишленици, на учителите, американските учители от програма Fulbright, които всички се включиха в различни етапи от подготовката и провеждането на състезанието. За нас е чест днес, че наши гости са господин Брайан Далтън, заместник-посланник в посолство на САЩ в София, госпожа Десислава Талёкова, изпълнителен директор на Фондация Америка за България, госпожа Елизабет Фитсимънс, съветник по обществените въпроси към посолството на САЩ, госпожа Наталия Митева, програмен директор образование и библиотеки Фондация Америка за България, господин Ланс Ериксън, пресаташе към посолството на САЩ, госпожа Иляна Димитрова, програмен директор Българо-американска комисия Fulbright, наш специален гост е госпожица Фелиша Биванс,
Тя е бивша доброволка от Корпус на мира на САЩ. Предполагам, че знаете, че състезанието в България е инициирано от доброволци от Корпус на мира на САЩ и по-специално от Фелиша. Тя е идейния организатор на първото състезание и от тогава се включва във всичките и сега специално пристигна от Щатите, за да бъде с нас, да ни помага и така да продължава да ни вдъхновява. И още един специален гост имаме. Това е първият спелинг би шампион от 2011, Александър Александров. И разбира се, в залата има много учители, родители, приятели и съмишленици. И сега искам да дам думата на госпожата Льокова да поздрави участниците. Тя ще има помощници. Добър ден от мен. Тези помощници, всъщност двамата са малко по-големи от самото състезание, но те са тук, откакто могат да ходят, те винаги участват и няма смисъл да ви уверявам, че те са едни от най-запалените привърженици на спелинг би в България и се надявам да станат и успешни участници. Скъпи ученици, учители, родители и гости, за мен като представител на Фондация Америка за България е много голямо вълнение и радост, че всъщност за четвърта поредна година съм тук сред вас на финалния кръг на националното състезание. Но да ви кажа честно, всъщност е огромно облегчение, че не ми се налага да се състезавам с вас на тази сцена. Защото не представате да ме удивявате всяка година с лекотата, с която се справяте с сложните думи. И ви уверявам, че те биха били предизвикателство както за мене, така и за много хора в тази зала, които всъщност използват английски език ежедневно в своята работа. Поздравления за това и огромна благодарност на вашите учители и на вашите семейства за тяхната всеотдайност и неуморния труд, на стотиците български и американски учители, доброволци, които са приели образованието и ученето като една кауза в своя живот. Знаете много добре, че родината на това състезание е Америка и за първи път състезанието се провежда през далечната 1925 година. Това са 90 години и то започва само с 8 участника. Разбира се, днес то се е превърнало в нещо като национален спорт в Америка. Изключително конкурентен. В него участват стотици хиляди ученици, учители, техните училища и семейства. И като гледам и съдя по страстите и интереса, които предизвиква това състезание в България, си мисля, че няма да трябват 90 години, за да се случи това нещо тук. Ето преди 4 години, когато започвахме, тогава имаше около 1000 участника. Днес вие, за да бъдете тук, трябваше да се преборите с около 8000 ваши съученици от 265 училища в страната. Това наистина е невероятно. И знам, че то е състезание, има победител, ще има много сълзи и радост. И днес няма да ми повярвате, като ви кажа, че всъщност всички вие сте победители. Но съм сигурна, че след години, независимо какъв път ще поемете в живота си, тогава със сигурност ще разберете ползите от вашето участие в подобни инициативи, защото знанието, усвояването на чужди езици, придобиването на нови умения са в крайна сметка най-голямото богатство за един човек. И това е и мисията на Фондация Америка за България, да инвестира дългосрочно в българското образование и в младите хора, защото вие ще бъдете двигатели на икономиката и ние искаме да сме сигурни, че вие ще станете успешни и конкурентни както в страната, така и на световната сцена. Затова, скъпи пчелички, от цялото си сърце ви пожелавам успех днес. Пожелавам ви успех във вашия живот за напред и да продължите да постигате успехи във всяко едно начинание и да пренесете тази борбеност, амбиция и позитивизъм във всичко, с което се заемете. Благодаря на всички партньори, на Американското посолство, на доброволците, на Корплас за организацията на това събитие и ви желая успех днес.
Сега искам да дам думата на заместник посланник Брайан Далтън. 2011 till now, the spelling bee has been helping students like you, like Alex in the back, become better and better in the English language. Why does that matter? We know English is a global language. You will need it. Even if after today you never leave Bulgaria in your whole life, it will be useful to have English in your back pocket, we say, as a tool for your education and your work, for your communication, for your friendships. Who knows, maybe a girlfriend or a boyfriend through English. You never watch out. It might happen. А вие, родителите и приятели и преподаватели, I always have trouble with that word, преподаватели, мисля, че това е огромен дар, който вие давате на The Little Bees днес. Много успех за всички и както е казала Деси вече, вие вече сте спечели, нали? Вие всички вече сте спечели. Така че нямате нищо за се be nervous. Окей? Много успех. Ще ви видя в края на конкурса. И така, номер 1 е Даниел Баталски от Вършец на 13 години. Даниел е от нашите ветерани, за 3-та година е на финал и за това най-добре се получи, че той е първи номер, защото е най-така сигурен. Заповядай. Номер 2 Ирена Георгиева от СОУ Васил Левски Севлиево. Номер 3 Катерина Петрова от НСОУ София. Номер 4 Михаил Гергинов от СОУ Доктор Петър Берон Костинброд. Номер 5 Йорданика Ранкова от СОУ Бачо Киро Павликени. Номер 6 Георги Тренчев, СОУ Братя Каназиреви Разлог. Номер 7 Иван Манов, СОУ Доктор Петър Берон Костинброд. Номер 8 Ева Николаева, СОУ Свети Кирил и Методий Козлодуй. Номер 9 Таня Иринкова, ПМГ Нанчо Попович Шумен. Номер 10 Веселин Николов, СОУ Доктор Петър Берон Свиленград. Веско е петокласник, така че има още сериозно бъдеще, спелинг би бъдеще. Ванина Вълкова, номер 11, трето ОУ Доктор Иван Селимински, Сливен. Номер 12 Ева Цанева, ОУ Свети Климент Охридски, Павликени. Номер 13 Ния Нейкова от ОУ Алеко Константинов, Димитровград. Номер 14 Гала Драганова, ПМГ Добри Чинтолов, Сливен. Номер 15 Лия Лазариди, ОУ Свети княз Александър I, Пловдив. Номер 16 Владислав Велев, СОУ Антим I, Златоград. Номер 17 Пламена Георгиева, СОУ Иван Вазов, Своге. Номер 18 Антон Янакиев, 88 СОУ Димитър Поп Николов, София. Номер 19 Никол Николова, СОУ Христо Данов, Пловдив. Номер 20 Десислава Джолова,
СОУ Свети Кирил и Методий, Бургас. Номер 21 Евгений Дилов, ПМГ Свети Климент Охридски, Монтана. Номер 22 Виктория Георгиева, 48 ОУ Йосиф Ковачев, София. Номер 23 Майя Николова, първо СОУ Свети Седмочисленици, Търговище. Номер 24 Дженан Сафир, ОУ Иван Вазов, град Русе. Тя е също 5-ти клас. Номер 25 Дея Панайотова, ОУ Петко Рачо Славейков, Варна. Номер 26 Енис Алекбар, ОУ Христо Смирненски, Дулово. Номер 27 Велеслав Тачев, ОУ Васил Левски, Разград. Номер 28 Кинчеш Бантова, 8 СОУ Арсений Костенцев, Благоевград. И нейният съученик от същото училище Борис Доколяков, номер 29. И последния 30 номер е Иван Иванов от ОУ Христо Смирненски, Хасково. Сега искам да поканя и нашето уважаемо жури, което да заеме местата си. Председател на журито ще бъде госпожа Елизабет Фитсимънс, съветник по обществените въпроси към посолството на САЩ. И заедно с нея в журито са Фелиша Биванс и Жана Загорова от Фондация Корплюс. И преди да започнем самото състезание, трябва да прочетем основно правилата. Сигурна съм, че участниците ги знаят много добре, но за публиката е важно също да знае какво се случва. И така, официални правила и насоки на финалния кръг на националното състезание по правопис на английски език Spelling Bee. Раздел А – общи правила на състезанието. Първо, водещият извиква всеки участник по изтегления номер. Участникът трябва да застане на определеното на сцената място, това е микрофона. Дикторът произнася думата бавно и високо. Състезателят повтаря думата на диктора преди да я спелува, за да потвърди, че я е чул правилно. Състезателят разполага с 2 минути и 30 секунди, за да спелува думата. В рамките на това време състезателят може да поиска дикторът да повтори думата, да я преведе на български, да я използва в изречение. Когато участникът започне да спелува думата, той трябва да произнесе всяка отделна буква високо, ясно и правилно. Щом състезателят започне да спелува думата, той не може да поправи вече сгрешена буква. Но състезателят може да прави паузи, да започне да спелува думата от начало, като произнесе отново всички букви от началото на думата в същия ред, в който вече е спелувал. След като свърши, състезателят произнася отново цялата дума, за да покаже, че е приключил спелуването. Състезателите могат да използват британския или американския варианти на английски език при произнасяне на името на буквата и спелуване на думата. Състезателите трябва да използват правилните названия на буквите от английската азбука. Назоваването на самия звук не се допуска и води до дисквалификация. Както знаете, че когато имате две съгласни или две гласни еднакви, трябва да ги произнесете отделно, да им кажете имената, а не double D или double E. Ако съдийският екип реши, че думата е спелувана правилно,
той казва на състезателя вярно и състезателят сяда на мястото си. При грешка дикторът казва грешка и състезателят сяда в публиката, като преди това си сваля и оставя номера на масата на съдиите. Рундът приключва, когато всеки един от състезателите спелува дадената му дума. Основните правила на състезанието важат, докато останат двама участници. Раздел Б. Раздели на финалния кръг на Spelling Bee 2014. И така, нашето състезание има 3 етапа. Първият етап, това са 6 кръга. В тях участниците спелуват думи от списъка с думи, който са получили за подготовка. След това е втория етап, отново 6 кръга. Останалите в състезанието участници получават дума на български, която трябва да преведат на английски и да я спелуват. Тези думи са отново от списъка с познатите им думи, които те са учили. И в този етап участниците могат да поискат изречение на английски, в което е пропусната търсената дума. Състезателят се дисквалифицира, ако не преведе правилно или не спелува правилно думата. И третия етап, останалите в него участници спелуват думи, които са непознати за тях и не са включени в списъка за подготовка. Дисквалификация има в случаите, когато състезателят сгреши в спелуването на думата, състезателят наруши правилата на състезанието, състезателят не успее да спелува думата за определеното време, състезателят не изпълни нареждане на официално лице, като водещия или диктора. Когато водещият или дикторът имат основателна причина. Важно! Участник или зрител, уличен в подсказване или опит за подсказване, ще бъде дисквалифициран или отстранен. Ако има възражение относно отпадане на участник поради неправилно спелуване, те могат да бъдат направени непосредствено след решението на журито и преди следващия участник да е започнал да спелува. При необходимост ще бъде изслушан аудиозаписът на състезанието. Заключението, направено от съдите, е окончателно и не се обжалва. Тоест, ако имате възражение, трябва веднага да се направи възражението. Така, това са правилата. Когато стигнем до финалния шампионски кръг, когато останат двама участници, ще прочетем тогава какво се случва в шампионския кръг. Айде сега да се усмихнете. Надявам се, че притеснението малко по малко така ви отпуска. Вече сте седнали там, имате си около вас съседи, очаквате да започне състезанието и то ще започне. Мисля да дам началото. Speller number 16, your word is whale. Превод. Кит. Whale. W-H-A-L-E. Whale. That's correct. Speller number 24, your word is apply. Translation, please. Прилагам. Apply. A-P-P-L-Y. Apply. That is correct. Speller number 21, your word is moist. Translation. Влажен. Can you use it in a sentence? Water the plants regularly to keep the soil moist. Moist. M-O-I-S-T. Moist. That's correct. Speller number 22, your word is weird. Translation, please. Странен. Weird. W-E-I-R-D. Weird. That's correct. Speller number 25, your word is weary.
Can you translate, please? Изтощен. Can you put in a sentence? He suddenly felt old and weary. Can you repeat the word? Weary. Weary. Speller number 6. Your word is appeal. Can you translate? Обжалвам. Use it in a sentence. We must appeal this decision. Appeal. A-P-P-E-A-L. Appeal. That is correct. Speller number 11. Your word is viable. Translation, please. Изпълним. Viable. V-I-A-B-L-E. Viable. That is correct. Speller number 17. Your word is joyous. Joyous. J-O-Y-O-U-S. Joyous. That is correct. Speller number 28. Your word is annual. Annual. Can you translate it? Годишен. Annual. A-N-N-U-A-L. Annual. That is correct. Speller number 14. Your word is sincerely. Sincerely. S-I-N-C-E-R-E-L-Y. Sincerely. Did she put the E in? Okay. That's correct. Paranoid. Speller number 20. Your word is infuriating. Can you translate it? Вбесяващ. Infuriating. I-N-F-U-R-I-A-T-I-N-G. Infuriating. Correct. Speller number 5. Your word is течност. In a sentence, please. Water is a blank. Liquid. L-I-Q-U-I-D. Liquid. Correct. Speller number 18. Your word is хлъзгав. Can you say it in a sentence? In places, the path can be wet and blank. Slippery. S-L-I-P-P-E-R-Y. Slippery. Correct. Speller number 7. Your word is оплакване. Complaint. C-O-M-P-L-A-I-N-T. Complaint. Correct. Speller number 9. Your word is обещаващ. In a sentence, please. He has a very blank future as a singer. Promising. P-R-O-M-I-S-I-N-G. Promising. Correct. Speller number 10. Your word is население. Population. P-O-P-U-L-A-T-I-O-N. Population. Correct. Speller number 19. Your word is спешен случай. Може ли изречението? Use the alarm in case of blank. Emergency. E-M-E-R-G-E-N-C-Y. Emergency. Correct. And speller number 30.
Your word is privilegia. May I use it in a sentence, please? Education is a right, not a blank. Privilege. P-R-I-V-I-L-E-G-E. Privilege. Correct. Speller number 8. Your word is безсмъртие. What? Безсмъртие. Sentence, please. Eating the fruit gave the gods blank. Immortality. I-M-M-O-R-T-A-L-I-T-Y. Immortality. Correct. Speller number 12. Your word is съотношение. Can you use it in a sentence? For this dish, the butter and flour should be in the blank of 3 to 4. Can you repeat the sentence? For this dish, the butter and flour should be in the blank of 3 to 4. Proportion. P-R-O-P-O-R-T-I-O-N. Proportion. Correct. Speller number 23. Your word is недостатък. Can you put the word in a sentence, please? The biggest blank is his background. Disadvantage. D-I-S-A-D-V-A-N-T-A-G-E. Disadvantage. Correct. Speller number 1. Your word is breathe. Translation, please. Дишам. Breathe. B-R-E-A-T-H-E. Breathe. Correct. Speller number 13. Your word is sheriff. Translate. Шериф. Sheriff. S-H-E-R-I-F-F. Sheriff. Correct. Speller number 15. Your word is willow. Can you translate it, please? Върба. Can you use it in a sentence? The willow has long, thin branches and long, thin leaves. Can you repeat the word, please? Willow. Willow. W-I-L-L-O-W. Willow. Correct. Speller number 27. Your word is artificial. Artificial. A-R-T-I-F-I-C-I-A-L. Artificial. Correct. Speller number 4. Your word is astonish. Can you translate the word, please? Учудвам. Can you put it in a sentence, please? The news astonished everyone. Can you repeat the word? I apologize. The sentence that I gave you is inaccurate. The word is astonish. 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 A-S-T-O-N-I-S-H. Astonish. Correct. Speller number 29. Your word is meticulous. Can you translate it? Педантично точен. Can you repeat with the word? Repeat Meticulous. again. Meticulous.
Meticulous. M-E. T-I-C-U-L-O-U-S. Correct. Speller number 2. Your word is sleeveless. Translation? Без ръкави. Sleeveless. S-L-E-E-V-E-L-E-S-S. Sleeveless. Correct. Number 26. Your word is freckles. Can you repeat, please? Freckles. Please, in the audience, quiet. Thank you. Can you use it in a sentence? In summer, she gets funny freckles on her face. Oh. Freckles. F-R-E-C-K-L-E-S. Freckles. Correct. Много беше оспорвано. И стигнахме до един женски финал. Това е шампионския кръг, когато остават двама състезатели. И набързичко ще ви прочета какви са правилата и как ще излъчим шампиона от тези две прекрасни госпожици. Когато останат двама участници в състезанието, първият участник получава дума за спелуване. Първият е номер 2, Ирена. Ако той сгреши при спелуването, не отпада, а другият участник спелува същата дума. Ако вторият участник я спелува правилно, тя получава нова дума. Ако спелува и нея правилно, вторият участник се обявява за победител. Ако вторият участник обаче спелува правилно първата дума, но сгреши новата, наред е първият участник. Ако той я спелува без грешка, получава нова дума и при правилно спелуване се обявява за победител. Ако първият участник сгреши думата и вторият участник също я сгреши, тогава първият получава нова дума и състезанието продължава. Така описания процес продължава, докато се обяви победител. С изключение на горе посочените промени за последния рунд, всички основни правила продължават да важат. Или накратко казано, победителят, шампионът, трябва да спелува две думи една след друга правилно, за да го обявим за шампион. И така, моля да застанете тук пред журито. Слагам микрофона. Speller number 3, perspiration. Perspiration. P-E-R-S-P-I-R-A-T-I-O-N. Perspiration. That's correct. Speller number 3, your word is congratulate. Congratulate. C-O-N-G-R-A-T-U-L-A-T-E. Congratulations, speller number 3. Благодаря. Много хубава дума, с която да победи победителя. И така, Катерина Петрова от НСОУ София, която е 6-ти клас на 13 години, е новият национален шампион по правопис на английски език 2014. Битката беше изключително оспорвана. Надявам се, че се убедихте колко много знаят нашите деца. И нейна достойна подгласничка е Ирена
Стефанова Георгиева на 14 години, 7 клас, СОУ Васил Левски, Севлиево. Още по-интересното тази година е, че ние имаме за първи път момиче, което е национален шампион. Така че още веднъж я поздравявам. И мисля, че за първи път имахме такъв шампионски кръг, когато само 2 момичета се явиха на него. Още веднъж искам да кажа, че всички тези прекрасни момчета и момичета ще получат награда едноседмичен езиков лагер, който ще се проведе началото на месец юли. Там няма да спелуваме, ще играем, ще опознаваме природата и най-важното е, че с тях ще бъдат носители на езика, американски учители. Така че това ще им бъде полезно. И така, наградата за победителя, Катерина Петрова, е национален шампион за 2014 година. Така, наградата за победителя е таблет. Така, и класиралата се на второ място Ирена Георгиева. Тя получава електронна книга. Така, сега ще извиквам по номерата, с които се състезаваха всички участници, за да получат своите сертификати и копии.